Много често ми задават въпроса какво да пия, за да изчезне тревожността ми. Съжалявам, няма хапче, което да накара тревожността да изчезне. Тревожността се лекува с промени в начина ти на живот, в малки стъпки, които да ти помагат да направиш тези промени и да чуеш тялото ти защо има тревожност. Ако ти не си готов да направиш тази стъпка, ще ти е много трудно да накараш тревожността да изчезне. Сега, много хора опират до антидепресанти, защото си мислят, че след като ги пият, тази тревожност ще изчезне, но за съжаление тя не изчезва. Тя просто се замазва. Ти потискаш с антидепресантите тези сигнали на тялото ти и в момента, в който ги спреш, те се появяват наново. И това става, защото ти не работиш върху корена на проблема. Защо тревожността е тук? И ако не си готов за тази промяна, да чуеш тялото си, да почнеш да правиш малки стъпки към големи промени, тревожността никога няма да изчезне. Затова трябва да разберете нещо много важно и че симптомите, които се получават пред тревожност, като сърцебиене, като виене на свят, като главоболие, като страх за близките да не загинат и така нататък, това е защото вашата нервна система е прегряла и тя има нужда от рестарт. Затова, ако си жена и имаш нужда от помощ, пиши ми налично и аз ще ти покажа стъпка по стъпка как да започнеш да променяш ежедневието си и да накараш тревожността да изчезне.